Хей, здравейте хора, днес ще ви покажа моите кукли и моя замък. Той е малко старичък и така. Нека да започваме от Франки. Ами да, това е Франки. Тя не е оригинална кукла, тя е фалшивикат, както знаете. Ето това е нейното лице. Това е всъщност косата е в кафяв цвят и има розови кичури. Това е нейната рокля и това са нейните кукли. Това са нейните кукли. Извинете ме, това са нейните обувки. Обувките са в розов цвят, ето както виждате. Да, общо взето това е от куклата. Всъщност тя е доста старичка и затова няма и аксесуари, не знам къде са, освен само един гребен. Ето това е нейният гребен, както виждате. Гребен няма нищо интересно, тя просто гребен е в розов цвят. Ами да, няма други аксесуари, които да ви показвам. Ето това е моето Барби, което е доста старо, но е в добра форма. В смисъл става за игри и да. Косата на куклата е в кафяв цвят, ето как изглежда лицето й. Това е нейната рокля и това са нейните обувки, всъщност не са нейни, но не знам, просто мислех да ги сложа на нея, доста отиват и ми дам. Да, ето така изглежда лицето и да, доста е сладичко и доста е стара куклата, но става за игри, както ви казах вече. Ами да, тя си няма аксесуари, освен само една котка. Ето това е нейният домашен любимец. Доста е сладичък, доста е сладичка всъщност, но е доста стара. И вижте, просто малко е отцапана, трябва да я изчистя. Ами да, но става и тя за игра, ето как изглежда. Да, няма си други аксесуари, освен това. Ето това е всъщност замъка, ето как изглежда. Тези фигурки съм ви показвала и преди. Ето тук, доста е малък замъка, само за малки фигурки става, за съжаление. И да, не става за тази кукла или пък за тази кукла. Няма нищо. Става за малки фигурки, ето тук, както се вижда. Например тази, ако иска да влезне, може, но ако искам, например, да вкарам тази кукла, няма как да стане, както виждате. Да, куклата пък, извинете ме, замъка е в розово и в лилаво, както виждате. Доста е стар всъщност и замъка, но става за игри. Ами да, общо взето е това. Харесвайте, коментирайте, абонирайте се, ако не сте се абонирали вече. И така, гледайте другите ми клипове, харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Както ви казах вече, извините, може би става малко досадна или пък много досадна, не знам. Добре, ще се видим другия път. Чао, чао!